Реших да адресирам най-накрая слуховете. Да, вярно е. Имам гадже от година и 3 месеца и това на лицето ми не е петно от лютеница. Това е екзема. Моята приятелка, която не ме е оставила. Няма никой, който е loving колкото нея, caring колкото нея, passionate колкото нея и needy колкото нея. Имали сме милиарди безсънни нощи. Непрекъснато иска да я чеша, да я пипам, да я барам, да я... Тя е шейпшифтър, някой път се появява на точки, някой път тук, някой път в корички, винаги е различна. Ето тук дори някой път се появява на такива кръгли петна, вече не... Това мина я тая фаза. Тя е изключително ненаситна и така доста релефна и винаги иска да яде още и още и още и още и още и никога не изстига и винаги иска още. Колкото продукти да й давам, тя още толкова пъти се връща, още по-силна и още по-голяма от всякога. Всеки може да се тръгва, обаче тя остава. Тя е тука. Тя е... Да. Нейният love language, ако не сте разбрали, е physical touch. She is like, so whatever, you could do so much better. Ако и вие имате ензема, хайде да излезем на дабл дейт и да се чешим взаимно. Не, скъпа, само тебе ще чеш, само тебе ще чеш, само тебе ще чеш. Моля се, не се такова, моля се, не се досвай, не се, няма нужда. Любим цвят жълто, оранжево и червено от време на време. Най-много се застоява ето тука. И най-много я обичам, като ми пречи да дишам. Искате да ви е гадже, някой обаче трябва да я маже.